Добър вечер, гледате Светът и бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а тази вечер мой гост е Светлана Боянова, председател на Института за агростратегии и иновации. Ще говорим за така наречения стратегически план за земеделието у нас, който, разбира се, се финансира с европейски пари. Сега обаче има 8 различни организации, които настояват за промени във въпросния стратегически план. Това са производители на плодове и зеленчуци, които смятат, че парите няма да се разпределят справедливо. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте в студиото. Аз следа темата отдавна. Знам, че има напрежение за начина, по който се разпределят европейските пари в нашето селско стопанство. Това напрежение е свързано с производителите на плодове и зеленчуци. От една страна и от друга са производителите на зърно, така наречените зърнари. И знам също така, че се проявява много голяма ревност по темата, свързана с това, че парите в България се разпределят на база площ, вместо на база добив на тон, да кажем. Така. И така много повече пари отиват при някой, който има огромна земеделска земя и прави жито, и много по-малко пари отиват при този, който има ябълкова градина, да гледа малини или така нататък. Mm-hmm. И това е едно от нещата, които са причина българския пазар да е пълен с плодове и зеленчуци от Турция, Гърция, конкурентни продукти, свързани с европейски субсидии, които пък там са по-високи, отколкото в България, и прочие неща. Нещо грешно казах ли до тук? До някъде не е само това причината за състоянието. Казвам, не е това, че имаме внос от Турция, от Гърция и така нататък. Не са причината за това субсидиите. Но да, абсолютно всичко, което казахте, е така. Само много важно е да се каже, че става въпрос за прилагането и на пари се дават за европейска политика. Тоест, България като част от Европейския съюз може да се възползва от тия средства, но когато се спазват европейски цели, европейски политики. Българския ракурс към нея, към тази политика, разбира се, ние сме се опитали да го включим, но като цяло целите са еднакви за всички страни членки, плащането на площ е еднакво за страните членки, т.е. Тоест не може България сама да реши сама, да плаща? Да, сама ние не можем да го кажем, защото тя за това се каза и обща. Това е единствената обща политика на Съюза, земеделската. А защо е така? Защото Европейския съюз участва в споразумението, Световно търговско споразумение, и знаете, че там с целия свят ние се конкурираме. По принцип субсидиите не се приветстват много добре от другите страни, в други континенти. И поради тази причина... Само че ако ги спрат френските фермери, веднага ще изсипат... Поради тази причина, по за да не, как да кажа, за да не се влияе върху пазарите, върху изобщо пазарния принцип на този сектор, затова се е приело да бъде по този начин разпределението. Гледай каквото искаш на своята земя, за земя се дава субсидията, но така, че да не изкривяваме пазара, да, нека всеки да произвежда каквото иска. Като имаш субсидии, вече си го изкривил. Той не е пазар. Именно, точно за това казвам, е че за да получаваме тия субсидии, трябва да приемем ето тези компромиси, които са на ниво свят, глобално. Добре, какъв е този стратегически план? За колко пари говорим? Стратегическия план е нещо ново за всички страни членки в Европейския съюз, не е само за България. И всъщност той комбинира двата фонда, които са за земеделието. Едните са директните плащания на площ, другото са инвестиционните мерки или програми за развитие на селските райони. Това до сега са познати инструменти. Сега обаче новото е, че те вече, обединявайки се в един документ, план наречен, гонат цели, които ако не ги изпълняваме, съответно може да потърпим някакви санкции. Тоест, срещу всяко едно евро вече се очакват конкретни резултати, които всяка година... Така. Да, но до сега не беше така. И какви са целите? Това е голямата тема. Целите са по принцип 9, най-общо казано. Те са свързани с доходността, която фермерите получават, т.е. да имат справедлив доход. Това са директните плащания предимно на площ. Опазването на околната среда и климата са ключови. Те са супер нови и са доста завишени. Зелената сделка. Предходния програмен период. Имаме за развитие на селските райони и така нататък. Конкретно този стратегически план,
колко пари предвижда за България? Той е разделен в двата стълба, така както ние им казваме, директни плащани и селски райони, но общо около 8 милиарда евро. 8 милиарда евро, да, само за селско, да, стопанство? Да, да, да. Като вътре се включва и съфинансиране по селските райони, програмите, в, там където имаме инвестиционни мерки, държавата додава национално също финансиране. За какъв период от време трябва да се усвоят тия 8 милиарда? Ние ще разполагаме с тези пари в рамките на 2021-2027, но да, трябва да бъдат защитени. Не трябва проект да се съусвояват, защото трябва да ги освоиме, а ние по-скоро трябва да гониме, наистина постигнем тези резултати, които сме си заложили с тия пари. Тоест парите на някой може да му струват много, на други може да му струват малки, накрая важно обаче какво сме постигнали с тия пари. Така е. Чувал съм коментари, честно казано, от хора, които са недоволни от начина, по който са харчени парите, които идват от Европа за селско стопанство, че не се постигат цели, че българското земеделие е обезглавено едва ли не. Може ли България да промени нещо, без да нарушава европейските правила и цели, така че разпределението на тия пари да е по-справедливо? Защото наистина производителите на плодове и зеленчуци са доста... Колко по-справедливо от това, което внесохме миналата година. Тоест, ние сами искаме да кажем, че това, което сме си внесли миналата година, не става. А всъщност това, което ние внесохме миналата година като стратегически план, проект на стратегически план през февруари месец, беше плод на работа на всички тия организации, които всъщност и в момента изказват мнение против стратегическия план. Това ни е на нас проблема. Момент. Като казвате ние и нас, имате предвид... Всички български организации, които участват в така наречена тематична работна група за разработване на стратегическия план. Повярвайте ми, там са доста хора. Питам, защото вие представлявате този институт за агростратегия и иновации. Да. Сега говорите от негово име, но също така сте и съветник на министъра. Да. Но вие не говорите в момента в качеството си на съветник на министъра. Аз говоря и като съветник. Имах, как да кажа, възможността да участвам като член на тематична работна група като институт за агростратегия и иновации. Тоест аз съм погледнала процеса и от двете му страни. От двете страни. И затова мога обективно да преценя, защото съм видяла абсолютно всички гледни точки. Аз включително съм имала изключително остри коментари по проекта, докато се пишеше като член на тематична работна група. И за това мога да кажа, че със сигурност всяко едно нещо, което е записано, всяка една интервенция, интервенция означава някаква схема, дейност, която стопаните трябва да извършат, за да получат съответната субсидия. И всяко едно нещо вътре се е консултирано в тази тематична работна група. Друг е въпросът, че не всичко, което се е предлагало, се е приемало. Не винаги имаше чуваемост от другата страна, докато се пишеше, но е факт, че на февруари миналата година България като държава, това включва и държавната администрация, и земеделския бизнес, който участва в разработването, те заедно са подали за Европа, ние сме едно. Стратегическия план на България. И в крайна сметка, в момента това, за което, нали, днес така ме поканихте, аз съм съгласна, че тези 8 организации имат, как да кажа, мотиви за промяна на стратегическия план. Тоест не всичко е написано както трябва, очевидно. Но не мога да приема, че не са били част от процеса и е трябвало да бъдат тогава доста по-активни. А сигурно има и политически елемент. Най-вероятно. Винаги има предизбори. Така е, първо. Да. И второ, когато става дума за разпределяне на пари, също винаги има огромни интереси, които стоят е, за всяка дейност. Бюджетите, като бюджети, говоря по сектори, бяха представени на последното заседание, преди да се внесе плана в Брюксел. Ставките не бяха качени, индивидуалните ставки, после ги качиха на 1 март на сайта на Министерството, на Strategy.bg, т.е. от миналата година, 1 март, до днес, докато дойде новото служебно правителство, тези ставки бяха публични. Тогава абсолютно никакви коментари нямаше в пространството. Това, което се случва в момента, такова подобно нещо нямаше. Има и прецедент, нали? Съвсем наскоро Народното събрание реши да предоговаря плана за възстановяване и развитие. Значи, да.
Щом нещо може да бъде отворено и предоговорено, що да не може и нещо друго? И между другото, това нещо започна като процес да се измени стратегическия план, просто защото няма никакво значение вече кой е видял ставки, кога ги е видял, така-така. Очевидно има проблем. В Министерството това се вижда. Започна процедурата по изменение на стратегическия план, която беше възможна едва след като той бъде одобрен официално. Това се случи на 7 декември 2022 година. Но за целта има процедури, които трябва да бъдат спазени. Тези процедури са със съответните срокове. Според мен в момента единственото, което се различава от това, което тези организации искат и това, което Министерството казва, че иска, то е едно и също. Искаме да се измени стратегическия план в определени интервенции, или ще ставки, или ще дейности, или ще това трябва седнем да го заедно да решим какво да е. Народното събрание, между другото, също има предложения за изменение на стратегическия план. Обаче за това има процедура. Първо трябва да има управляващ орган на програмата. Вчера това беше решено на Министерски съвет. Управляващ орган на програмата ще бъдат 4 дирекции в Министерството. Директни плащания, програми за развитие на селските райони, животновътство и пазарни мерки. Кажете ми нещо. Но само да довърша, много важен орган, където всъщност всички тези организации задължително трябва да се включат според мен. Това е така наречения комитет по наблюдение. Нали? Се сеща, че няма как който и да е министър. Няма значение кой е министър. Днеска да реши, изменям плана така и го пускам в Брюксел. Няма такава процедура. Каквото се реши да се изменя, трябва да мине през този комитет по наблюдение, където участват всички такива организации, които отговарят на изискванията за членове на комитет по наблюдение. Така че процедурата е започната, но трябва да се измине по правилната процедура, която е заложена в регламента. Добре, да оставим процедурите. Да. Те не са много интересни. За мен по-интересно е, има ли стратегия в този стратегически план? Да, има. Какво предполага тя? Къде да стигнем и как да се случват нещата? Казах, че изначално стратегията не е за българско земеделие. Стратегията е за постигане на европейски цели. Просто фондовете са европейски. Т.е. всички данъкоплатци, които даваме пари за европейското земеделие, трябва да постигнат всички еднакви цели с еднакви видове интервенции, които ние сме си заложили. Т.е. българското земеделие, това, което излезе като анализ за него, защото този план стъпва на някакъв анализ предварително и там се е казало за плодове и зеленчуци, за животновъди, за зърнопроизводство, за хранително вкусово, за селски райони, каква е ситуацията с млади фермери, с малки, с големи и така нататък. И срещу всеки един, как да кажа, проблем, който се е видял, срещу него седи предложение за интервенция със съответен бюджет. Така е структуриран стратегическия план, т.е. той стъпва на анализа на българското земеделие. Но постигане на европейски цели с европейски пари по инструменти, които предварително са еднакви за всички страни членки. Добре, това е. Да предположим чисто хипотетично, че българските земеделци успешно са усвоили 8 милиарда евро. Как би изглеждало, как си представяте вие и към какво се стреми държавата? Как би изглеждало нашето селско стопанство след 10 години, например? Стратегическия план е до 2027. Ние сме заложили конкретни резултати, например, брой площи заети с биологично производство, брой животновъди подпомогнати по обвързана подкрепа, брой хектари, които са обвързани, са покрити с обвързана подкрепа за плодове и зеленчуци. Процент, да речем, ландшафтна инфраструктура в България, която трябва да е поне 10% от използваната земеделска площ. Това всичко е европейски цели, но и в България ще трябва да се случи. Това са конкретни параметри, не как по принцип си го виждаме земеделието. Да. Или пък застрашени от изчезване породи животни. Еди си колко стопанства, еди си кои видове породи. По ваша преценка към днешна дата, струва ли си инвестицията в това да почнеш да произвеждаш чушки, краставици, не знам какво, да инвестираш в такава дейност? Ами въпросът е, как да кажа, от две страни може. Ако съм чисто нов и решавам да вляза в този бизнес. Ако е някакъв бизнес кейс, да, имаш пари, чудиш ти какво да правиш. Защото иначе има инвестиции, които всъщност, инвестиции, които се насърчават са на такива стопанства, които имат нужда да се
модернизират. Инвестициите по програма за селските райони е точно такава. Директните плащания са за такива стопани, които вече са в този бизнес и имат нужда да бъдат подкрепени в такива сътресения, каквито в момента имаме на пазара, въобще в глобален аспект, войни, кризи и така нататък. Да. Но има и възможност на такива, които са млади, стартиращи, но при тях, за да влязат изобщо в този бизнес, трябва да имат земя, очевидно. Тук въпросите са абсолютно частни. Дали и как ще си намеря земя. Да. Тоест, тук държавата не може да се включи. След което не говоря трябва... за държавата, аз искам преценка. Струва ли си инвестицията в това? Атрактивно ли е да си фермер? Това е много, как да кажа, конкретно и лично. Първо, зависи къде ти е земята. Ако е в планински район, може да си струва, може и да не си струва. Зависи. Трябва всички да гледат от гледна точка на пазара. За да ви отговоря, трябва да знам аз предварително това, де ще го произведа, къде ще го продам. И тогава ще разбера дали си струва. Ще видя, за да произведа конкретния продукт, за който се търси, има пазар, например, колко ще ми струва да го произведа, колко приходи ще взимам от субсидии, например, след което да видя на каква цена мога да го продам и тогава мога да ви отговоря на въпроса дали си струва. Но по принцип да се казва струва си или не, няма да е много правилно. Разбирам. Като казахте субсидии, те често пъти определят посоката на развитие на селското стопанство. За съжаление, не би трябвало да е така. Примерно има субсидии тая година за един вид култура, другата година се поощрява да се посади нещо друго. И това по принцип не е логиката на субсидиите. Субсидиите не би трябвало да определят, пазара трябва да определя какво произвеждам и дали изобщо се занимавам. Защото ако имаш пазар, ти можеш да структурираш своето производство така, че субсидиите да ти помогнат. Само да ти помогнат, но не и да заместят дохода, който ти би получил от бизнеса и без субсидии. И това е нещото, което според мен затруднява хората, защото субсидиите не би трябвало да са водещи. Работи адхок, опортунистично. Трябва да се работи България да произвежда. Това не е sustainable, а не както казват американците. Субсидийна, както чувате много хора, тия са субсиевъди и така нататък. Виртуални животни имахме. Много въпроси излязоха заради субсидиите. За да се избегне това, намесата на субсидиите не е на 100% всичко да ти е решено с субсидиите, всички приходи, разходи. Не, трябва да имаш наистина подход, бизнес подход към това, което правиш. Сега, от друга страна, всички знаем, че в селските райони не може да говорим за бизнеса, както е в другите индустрии, нали, съвсем на пазарен принцип. Не случайно самата политика има и социални функции. И по принцип социалните функции ще се изразяват в подкрепа, да речем, на по-малки. Какво значи това? Ами такива, при които получават малко повече субсидии от останалите за първите си, да речеме, 300 декара. Или пък на младите фермери. Или пък такива по-малки грантове за стартиращи в селските райони. Тоест има някои социални елементи, които, нали, не правят общата селско-стопанска политика съвсем пазарна. Ориентирана. В течение ли сте на опасенията на производители на българско розово масло, че Брюксел се е нагласил да сменя някакви регламенти и да разглежда етеричните масла като някакви химични не съм в течение точно по този въпрос. Не. Защото дигат аларма някакви кметове от Розовата долина. Ами трябва да се провери, защото щом те повдигат въпроса, явно има какво да ги притеснява, така че по-скоро трябва да се провери и да се мисли какво може да се направи за защита на българските продукти. Няма значение дали е роза или нещо друго. Да, и друго нещо, което искам да ви попитам. Има ли напрежение, свързано с употребата на украинско зърно в Европа, има, което, как се казва, ощетява българските производители? Има. Това беше една от темите, които се разглеждаха тук на една от последните срещи между българския министър и останали министри от страните, които са засегнати най-вече. По време на Зелената седмица в Берлин, България го повдига въпрос още от миналата година, че въпреки, че ние сме солидарни с Украина, нали, това е абсолютно ясно и точно, хората са във война, няма как по друг начин да бъде, но вносът, който се случва, особено за слънчогледа говорим от Украина, натиска вътрешния пазар и нашите производители, които са го произвели, защото той вече се внася, знаете, поради тези коридори, които бяха направени без мито.
И това всъщност променя много пазара в Европейския съюз. И то най-вече в страните, които са ме най-близо. А идеята беше да минава зърното към тези, които се нуждаят от това зърно. Говорим вече, нали, извън Европа, но реално една голяма част остава в Европейския съюз и в случай в България. И това много, как да кажа, създава натиск върху произведеното вече зърно в България. То не може да бъде реализирано. Конкретно за слънчоглед, да, като говорите, олиото постигаше някакви рекорди, стана нарицателно за инфлацията. Да. Това няма ли да върне цената на олиото надолу? Ами, в момента това, което мога да кажа, в смисъл темата е доста чувствителна, защото тук говорим все пак и за война в Украйна, да, и трябва наистина много внимателно да се обмисли всичко, но обмисля се да се използват пари от кризисния резерв на Европейския съюз, за да може да се намали този натиск. Също да се правят повече, как да кажа, се прави проследимост на зърното, къде отива и как се случва, да не се смесва, например, с българското. Това са все едни мерки, които биха могли да намалят натиск. Опитвали ли сте се в бранша или в министерството, не знам, да изчислите колко пари са загубили нашите производители заради този казус? Не, точно такава сметка, защото реално като количества могат да бъдат проследени, но не и пазарните им стойности в момента. Не сме отговорната институция, така да се каже, по цените. Не е и толкова важно. Аз, да, например, не бих изнесъл такава информация, защото солидарен означава да си солидарен. Точно така. В крайна сметка, очевидно има проблем, нали, за нашите земеделски стопани, и заради това трябва някакви мерки да бъдат взети на ниво Европейски съюз, защото това решение е европейско решение. Да има коридори, да сме солидарни. Добре, какво да кажем в заключение? Ще се променя ли стратегическия план или, да, няма да се започнали променя? Започнали сме го изменението на стратегическия план. Трябва да се спазят обаче всички процедури. Да, и трябва наново пред Европа, да, защото нали бил одобрен вече. А той е одобрен стратегическия план, което ни даде възможност веднага да започнем по неговото изменение. Между другото, само да кажа, не е България единствената, която ще се измени плана. Защото всичко е прекалено ново. За комисията, за нас, за администрацията, за земеделските стопани. Даже не случайно по екосхемите, за които, между другото, те казват, че не са добре разписани, се даде възможност за 2 години така наречения learning period. Значи ще се обучаваме взаимно, защото наистина не знае дори самата комисия как това ще проработи. Кажете на практика. Кажете 2 изречения за тия екосхеми. Какво е то? Екосхемите са задължителни за страната, т.е. ние трябваше, Министерството трябваше да ги измисли, най-образно казано. Разбира се, всички страни членки си говориха помежду си, те са горе-долу еднакви екосхемите, не са толкова много различни. Това са допълнителни дейности, които доброволно обаче земеделските производители поемат да правят своето стопанство. Например, да намалим пестицидите, да намалим синтетичните торови, да си увеличим биопроизводството. Или пък да не използваме антибиотици при лекуване на животни. Доброволно. Но в случая не значи пробоно, нали? Има, доброволно има да избереш. Държавата, да, ти дава менюто. Аха. Това означава задължително, държавата трябваше да измисли менюто, а земеделският стопанин да види коя от тях би могъл да изпълнява ставката, дали му го покрива, може ли да го спази, не може ли да го спази. Да. И доброволно да кандидатства. Това е обаче 25% от бюджета за директните плащания. Всяка година минимум трябва да бъде заделен за тези екосхеми. И сега виждате, че е много важно тези доброволни за земеделските стопани да бъдат добре обяснени, да могат наистина да покрият нуждите. И тук съм съгласна напълно с тия организации, че ако ставката не покрива като разходи тези дейности допълнителни, няма да дойдат да кандидатстват хората. И тук можем да направим изменението на стратегическия план. Или да сменим дейността, вместо да е засяване и отглеждане на тревинни смески в междуредията на трайните насъждения, може да бъде друга дейността за, примерно, ставка Хикс. Ако не може да измениме дейността, тогава трябва ставката да измениме и да я вдигнем. Обаче, като измениме ставката, трябва да намалиме площите. Тоест, абсолютно всяко едно нещо е вързано и то затова му казват индикатори. Не искам да влизам в подробности. Интервенционна логика. Пипнем ли единия показател и парите трябва да пипнем и от другата страна. Много сложно станало това, да си фермер. Да, това не е важно, това е важно за администрацията, но да го обясним на хората, че не е толкова лесно, както им се иска веднага, преди кампанията, да е готов стратегическия план като изменение. Това е нереалистично, защото
и нашата администрация, и всички администрации в Европейския съюз работим по един регламент, който няма как да пренебрегнем. Благодаря ви за този разговор. Желая успех в личен и в професионален благодаря план. Благодаря ви, да. Да видим какво ще се случва със селското стопанство в следващите да години. Благодаря. Да сме живи и здрави. Да. Светла Боянова е това. Председател на Института за агростратегии и иновации. Дано да сме ви били интересни, защото това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.